Филистимецът Голиат рече на Давида: защо си тръгнал срещу ми с тояга и с камъни? Нима съм куче? Давид отговори: не, а по-долен от куче. Тогава филистимецът прокле Давида с боговете си. И филистимецът рече на Давида: приближи се до мене и ще дам тялото ти на птиците небесни и на зверовете полски. А Давид отговори на филистимеца: ти идеш против мене с меч, копие и щит, а аз ида против тебе в името на Господа Саваота, Бога на Израилевото воинство, което ти оскърбяваш. Сега ще те предаде Господ в ръката ми и аз ще те убия, ще снема от тебе главата ти и ще дам твоя труп и труповете на филистимската войска, на птиците небесни и зверовете земни, и цялата земя ще узнае, че има Бог у Израиля. Знам историята, чел съм я, но сега разбирам, че всичко това е възможно чрез вяра. Противникът, който беше застанал срещу Израил, беше по-силен, по-добре подготвен, по-могъщ. Изглеждаше непобедим и излиза едно момче овчар срещу него с една пръчка и прашка. Но с вяра, колкото си напено зрънце, и всички знаем как завърши това. Затова всичко е, за да повярваш, за да имаш толкова вяра. Чрез вяра Давид излезе срещу Голиат и го победи в името на Господа. Това е същината на почти всичко и се радвам, че Бог ми го открива. Не бойте се, само вярвайте.